Yet I discovered the locks. And if I step back, but I cannot show you. They playing it. Me let the cigarette. I did it. Yes, I have one coverage. I did it, any mama. I did it. I didn't miss Kumak. I didn't say any mom. Ето това красива бабулечка. Каква е тази бабулечка, Мери? Те тук, жълто. Ого, разбира. Се бери тази мамула. Кога да бъдеш? И на моята. И там не знам какво прави. Я да си спи. Ама с ладони малки, бе. Ама с ладончета за на мама да ги изпапаш. Айде, Еверет, браво, мама. He's not that way put them there. Айде, Данчовци, Панчовци. Оксо, тук се спи. Мислете. Малкичка, мислете. Айде излизайте оттам. Айде бек. Айде бе, бе.